Уважаеми дами и господа, от преди 2016 година да се слуша музика, ако се чувате някакви звуци, това е качеството на продажата, т.е. на цена по метро станциите. Най-големите продажите са право здравословно състояние с продажето. Не е лудица, лъжат психиатри от здравопазването, от кой да най-се лъжат персонално, от полицията ще да излъжат и разни. Не е нормално това нещо, защото не са плащали зимата от здравето си до доста недавно. Не е подарък, няма зависимост от бившата държавна фирма. Продажниците, най-големите гнусни с новите, които продължават с разликата, така че не ме интересува това нещо по принцип. Както и с музиката вътре, че стопите с продължението, доста неудобно, но за някой аз съм станал жертва и свидетел. Няма смисъл да се играе да дам информацията на стола на правосъдието и пак същия проблем, така че няма никакъв нещо. По-добро разлика, като знаят какъв е проблема по учети, какъв е проблема спрямо народното събрание и общините разлика, или просто да се намираме по изкуствен начин, не това е за хора над 18 години, с продължението. То относно сочването ми, аз използвам статистиката, просто го представям по друг начин. Което означава, че съм номер едно в медиите, по безопасен начин, пък другите, не знам как ще продължа другите медии. Просто използвам статистиката, по правилен начин се изразявам и така. На другите медии ли? Не знам, но това е надпревара. Защо ли? Ще лично шефа не предава себе си, както и продължението. След като бизнес групата ми дължат пари, не медиите, бизнес групата, всичко добро.